Здравейте, казвам се Силвия Кръстева и съм водещ на поредицата интервюта в Инвела. Днес при мен е Валентина, която е един от инициаторите и лидерите за създаването на Инвела Естетик. Здравейте! Здравейте! Разкажете ми малко повече за себе си. Здравейте, казвам се Валентина Николова и съм сертифициран козметик. Обучен специалист съм от школата на Зоскин и Медикейт. Посветена съм в грижите за красотата. Обичам много работата си, влагам цялата си любов и енергия. Работата ми е насочена към индивидуалността и уникалността на всеки един от нашите клиенти. Чудесно! Какви процедури предлагате в Инвела Естетик център? В Инвела Естетик център предлагаме високо персонализирани козметични процедури и брандове. Имаме голям арсенал от козметични процедури. Една от тях, и която е всъщност моя любима Зоскин, има професионална и домашна грижа. Домашната грижа може да бъде закупена от нашия център. Чудесно! Какво целите в Инвела Естетик? Нашата цел е да удовлетворим всяка една потребност и нужда на всеки един от нашите клиенти, като имаме индивидуален подход спрямо неговото изискване. Богдан 7. До Новотела, защо? Когато търсихме място за позициониране на центъра, това беше единственото помещение, което ни привлече с позитивната си енергия. А интериорните решения? При изграждането на Инвела Естетик съобразихме интериорните решения с това да създадем уют за нашите клиенти. Искахме да превърнем Инвела Естетик в дом на красотата за тях. Защо да изберем Инвела Естетик? Защото Инвела Естетик не е просто център, а Инвела Естетик е мястото, на което ние специалистите се отнасяме с отговорност и прецизност към нашите клиенти. Хонда или Кавазаки? Дукати. Благодаря много за този разговор. А вие очаквайте следващите ни включвания от поредицата интервюта в Инвела.